Най-после, след около година и 2-3 месеца, мисля, че минаха там някъде, мога да кажа, че голф е готов. Добре де, не точно готов, защото той си е готов от 90-та година. Готов е климатикът му и хидравликата. А това предстои да бъде монтирано. Освежено и монтирано, за да може да си паснат добре широките брони, да седи по-красиво. Макар че в момента само съм сложил предната броня за проба, но тук не ми харесва изобщо как става. Трябва си GTI пакет. Сега ще го видим отвътре. Да, прекрасно, положението е страшно. Голфа нямаше климатик, монтиран му е оригинален климатик. И тепърва предстои вече да си събера всичките кабеляци, да си подредя, да си наредя и така нататък. За момента е това. Скоро очаквайте по-подробен клип относно монтажа на климатика на голфа, както и повече информация, работа и разходки с другите ми ретро автомобили. Чао!